Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Започвам с един въпрос на Звезделин Го, който касае Гран При на Великобритания, което беше съвсем наскоро. И въпросът е формулиран дали не е редно в крайна сметка рейс контрол и изобщо правилата в Формула 1 да бъдат така променени, че да бъдат налагани наистина реални наказания за действие на пилотите, като това, което стана с Льюис Хамилтън в наградата на родината му. Много голяма е темата, разбира се, страшно много коментари има по нея, дали действително това наказание от 10 секунди е адекватно на събитията, които в крайна сметка бяха изтълкувани от рейс контрола като с по-голямо влияние, с по-голяма вина на Льюис Хамилтън. Ще дам един пример, като примерно Гари Андерсън обясняваше, че за него действително трябва да има някаква по-сериозна промяна в правилата и връщане в миналото на Формула 1, когато за подобни инциденти, които имат освен това ключово значение за шампионата, защото независимо дали говорим за 10-то или за последното състезание, в крайна сметка това са изключително важни точки в един толкова успорван двубойта. Според Гари Андерсън, наказанието, което примерно беше наложено на Шумахер 97-ма година на Херес, когато имаше подобен инцидент с Жак Вилньов, беше много по-сурово, много по-тежко. Той беше изваден реално от шампионата, точките му бяха отнети и буквално беше разпънат на кръст след инцидента, който имаше с Вилньов. Вилньов стана световен шампион, но според него това, което сега се случва с Хамилтън, е абсолютно неадекватна мярка на опасността, която имаше от този инцидент. Интересен факт е този обаче, че Майкъл Маси обясни още след състезанието в неделя, че никъде в правилата тежестта на инцидента или на последствията от даден инцидент не е фактор при определяне на наказанието. В крайна сметка те го определят като този пилот, който носи по-голяма вина за инцидента и затова му налагат 10 секунди наказание, а в крайна сметка никъде не е написано, че примерно трябва да му бъде отнето участието в едно следващо Гран При или нещо подобно. Тук е ли големия ключ в този тип наказание, изобщо в тълкуването на правилата, е неяснотата и липсата на абсолютна конкретика за конкретните действия на един пилот, когато рейс контрол отсъди, че примерно той има вина, а не е просто състезателен инцидент, какво наказание да бъде наложено. Защото, естествено, има и друга гледна точка, споделена от много голяма част от британските колеги, които смятат, че това е един класически състезателен инцидент, че вината на Макс е също съвсем не малка, защото той практически не остави место на Льюис да премина в тази фаза, макар че според някои видеа Карун Чандок, например, коментира как Макс извива вулана в ляво, за да избегне инцидента и така нататък, и така нататък. Темата е безкрайна, но в крайна сметка въпросът е свързан с това дали не трябва да се преосмисли тежестта на едно или друго наказание. Мисля си, че вероятно би могло, но според мен трябва целият наказателен кодекс, всички наказания да бъдат отново и отново преразгледани и преосмислени и да бъдат налагани във всички части на пистата, защото пак се връщам и на последните няколко състезания, на това, което ставаше в Австрия на първия завой. Окей, рейс контрол мониторираше 9-ти и 10-ти завой на австрийската писта, но не мониторираше нищо, което се случва на първия завой. Там пилотите излизаха много, много високо, много далече извън ограниченията на пистата. В началото на състезанието се избутваха, в хода на самото състезание също, и там никакви мерки фактически не се взимаха. Така че това е един много дълъг и комплексен въпрос, който трябва да бъде разгледан. Как точно да бъдат налагани наказанията, да бъде ясно. За подобен тип наказание получаваш 5 секунди или 10 секунди. Защото в Австрия наказанията за приблизително близки инциденти, да, с по-малка скорост, с по-леки последствия, в крайна сметка Макс отиде в болница след случилото се на Силвърстон, но пилотите получаваха по 5 секунди. На Силвърстон 10 секунди. Те се оказаха недостатъчни за това да се попречи на Хамилтън да спечели. Разбира се, тук също има много, много критики. Какво от това, като го наказаха 10 секунди? В крайна сметка рейс контрола не е
част от структурата, която трябва да определи кой ще бъде победител. Те просто налагат наказанието, той имаше толкова много до края, никой не беше абсолютно убеден, че точно така ще стане. Да, теорията на конспирацията може да гласи, че те са сметнали, видите ли, как той точно така ще завърши, нещо, което аз категорично не споделям. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.